Още ли искаш да станеш полицай? Решил съм го. Искам да говориш като тях. Искам да се биеш като тях. Всичко за Джаро и неговата групировка. Някои от нещата знам само аз. Честито, назначен си. Каквата е играта на теб? Няма игра. Само не ми казвай, че си ченге. Само не ми казвай, че си се забъркал с нея. Мъртва си. Поне за Джаро. Що възприемаш нещата винаги толкова лично? Защото с тебе винаги е лично. Александър Миронов. Адски жив си заумрял. Няма Джаро, няма Маро! На улицата има нов шеф и той се казва Иво! Това сделка, бе, това се преебаване. Ти заяждаш ли? Имате тумор в мозък. Изнасилването е единственото престъпление, при което жертвата се оказва виновна. От утре ти ще станеш новия главен редактор. Казвате, че си извадил късмет. Старият тарикат умрял от инфаркт. Искам да размажем Джаро и компания. Не съм това, за който ме мислиш. Същи си като Джаро. Аз и ти срещу Джаро, партия. 50-50. Някога ти дадох бизнес. Сега трябва да остави и Лондон. Вече си имате нов шеф. Кой го замества? Аз. Ти вече не си фактор. Свиквай. Кой не е, бе? Ти не е фактор! Ти сви кинтите от сърбите и после ме гръмна като куче. Да, но пропускаш началото. Копале, ти си луд! Обявих Марто боксерчето за национално издирване. Бопаджиите са разбили печатницата. Стягат ли те обувките? Нали знаеш колко ще издържат съда подхвърлени доказателства? Много е хубаво, че започваме да говорим за съд. Стувам. Изчиствам дълговете си към Джаро. Откъде изведнъж се появи този анонимен свидетел? Знам какво да кажа на съдията. За да си помисли Джаро, че е Иво. Признава подсъдимия Петър Стефанов Тоджаров за виновен и го осъжда на 10 години затвора. Може да си бъдем полезни. Ченгета не ми трет. Мартин Кирилов Христов. Арестувам ви за убийство. Имаш посетител. Стана ли вече 10?
Фалшиви пари, грабежи, побоища и източничества. И това ли е лъжа? От 2 месеца ти повтарям. Не съм стрелял по Миронов. Нищо не си научил от баща ти. Той поне имаше почерк. Имаш избор. Или да свършиш като него, или даваш пълни самопризнания. За днес свършихме. Явно си избрала да бъдеш миската на отделението. Какво вечеря с нощи? Сьомга. Сьомга. С бяло вино или розе? Виж, съдът ще се произнесе за гаранцията ти още на първото заседание. Защото аз ям боб чорба. С хляб до прожа. 16 пъти за 2 месеца. И вместо да плащам на 4 адвокати, да взема да платим на когото трябва. И на трета инстанция пак да плащаме, така ли? Какво си мислиш, че аз съм тук на курорт, така ли? Кажи здравей на Иво. От мен. Виж, в момента не сме в ситуация да предизвикваме вниманието. Докато ми разказваш приказки, резервата се превърна в джунгла. Иво, да наредиме летната схема. Айде, че в моята фирма пускам командировки за морето. Значи вече няма схема, нито фирма. Работиме по нова система. Каква система, бе, Иво? Системата работи само в Неапол. Тук сме София-Запад. Това ти е системата. Чакай, бе. Ивак, схемата не е ли 8 на масата, 8 делим пазара? Не ми следите мисълта. Белото по цялото море го продавам само аз. Алфата също. Аз къде съм в тази система? Ти си работиш холандеца и бомбоните, като ми отчиташ 20%, за да не те изям. Боксер, ти ръководиш мажоретния състав, атакуваме по морето. Аз съм ви гръб. А местните как ще ги изготви? Местните не пеят вече в хора. Нещо не си чух името. За тебе е най-важната част. Понеже работиме по нова система, първо ще трябва да изправиме телефоните. Ние сме 8, а телефоните са 7. Защото един от вас е излишен. Аре, бе, Павлович! Започвай да пееш! Къде и кога пристига стоката? Един от вас ми целуна ръка и после ме нареди. Шефе, за какво говориш? Един от вас се гушка с турците и продава зад гърба ми. Ивак, ти нали не им вярваш на тия лайна? Той ред ги разправя. Пържеше с оборота, а сега ме топи. Аре, сега, моето момче, да ти чуеме гласчето. Мазен, кога съм казал, че ти си гадното влечуго, дето ме пърши, а?
Цапал си се нещо. Изчакайте отвън. Трябваше да съм излязъл преди месец. Какво правим? Не си тук за кражба на кокошки. Какво стана с дознателя? Нещо е взел случая твърде лично. Държи го изкъсо. Ще поискаме пари от Бояна за Нешев. Подкуп за Нешев. Поне така ще си мисли Джаро. Да не си стана мобилен оператор. Не го вземи това. Ще довършим после. Какво е това? Това е връзката на хората на Мазния с турците. Кораба пристига в Бургас. Кога? На 6-ти знаеме цялата схема. Идеално. Какво правим с певец? Остава жив, докато не приключиме. Трябват ми сериозни хора. Не мога да работя с аматьори. Имаше един, дето ще свърши идеална работа. Според съдебната експертиза е умрял от кръвозагуба. Прободната рана е в областта на сънната артерия. Най-вероятно от вилица. Инцидент по време на вечеря. Може да не се е платил сметката. Намерихте ли свидетели? Момичето, което го е открило, не е видяло нищо. Проверяваме камерите в района. А открихте ли дясната му ръка? Тодор Малинов? Жена му обаче не го е виждала от дни. Мазният държи Южното Черноморие, работеше директно с турците. Работеше и с Джаро. Мисля, че Джаро урежда стари сметки от ареста. Не. Преразпределят. По-скоро преразпределят, докато Джаро кисне там. Тогава остават версиите турците и Иво Андонов. Турците нямат интерес да премахнат основен клиент. Версията Джаро не е за пренебрегване. Така е. Иво Андонов има нужда от партньори, що си създава врагове. Разпознаването на боксерчето е назначено за утре в 5. В 5? Що, проблем ли има? Абитуренската на Зори. Шефе, мога аз да я закарам. Не можеш, ти си на работа до 5:30. Той ще вземе почивен ден, няма проблем. Аз се заемам с Джаро, вие вижте другите версии. Действайте. Не ще ти остани. Иво Андонов. За тебе се носят легенди. Автограф ли искаш? Много си в епицентъра на събитията. С тебе е проблем да се работи в момента. Много дрънкаш. Дай конкретно. Попов смята, че Джаро е поръчал Мазния, обаче колегите душат около тебе. Колегите са се заблудили. Подскажи им правилната посока. За тая работа си мисля, че трябва да четеме Алеко Константинов. Ганьо, за тебе Алеко е само хижа на Витоша. Ще четеш Пенчо Славейков за сега. Да не разсърдим още ни приятел само. Ти за него не бери грижа. Ребей.
Тая Бояно щеше да идва да ни вади. Заебани тука никаква няма. Нали сеш, че Джаро е по-важен? Тя докато дойде на мен ще спре да ми става. Нищо, ще минеш на задна предавка. Как искам да я изчукам тази Бояна в кенефа. После ще се моли на съдята да ме пуснат. Ские го този гей. Леко да не се изсипеш. Кажете, бе, курортисти. Ти ще хвата тъга в окото. На ти ще му е мъчно за Бояна. Пичове, Джаро ни остави тук. Спокойно, тишка. Джаро ще оправи всичко. Просто първо трябва да излезе той. После Вади Марто. После мен. И евентуално на финала вас. Не се пъни, има си иерархия. Косъм, ти да не взимаш някаква химия, бе? Като полудел си. Полудел съм, бати, защото организирам една гонка. Каква гонка? Нали сещаш надбягвания за лози, мацки и Монако? Колко? 200 000, добре ли? Ай, стигай ти, де. Мизата е петичка. И запомнете, Аспарух е моболит. Кой? Хан Аспарух близнака, стегни се. Добре, какъв е коефициент? 3:1, всичко съм уредил. Само си трети. Значи им да правя още 2 обиколки. Разпознаването утре в 5. Казахте, че докато не започне делото, не мога да направя нищо. Имам човек. Имаш човек. Доста общо. Кой? Нешев. Основният свидетел. 5 цифри си затваря очите. А прокурора? Да не блафират? Трябва да ги получи утре до обяд. Не знам. Трябва да говоря с Джаро. И все пак мисля, че мога да те измъкна в съда. Няма да ни чакат. Да се обадят на този номер. Не съм сигурен, че той е стрелял по Миронов. И ми го казваш преди разпознаването. Там май имаше още хора. Изстрел дойде от вратата. И ти ли си на съдбата при Джаро? Нешев! Никога не ми говори по този начин. Остави парите на стола, на който седиш. Изхвърли телефона. Не си забравя, че го пие без захар. Кафето без захар, алкохола без след.
Не съм дошъл да си говорим за миналото. Тук съм за убийството на Мазния. Да, 15 години ви приписваше Стенли, сега ми пробваш и смазания. Това, че не си убил Стенли, те прави светец. Чак светец не е, все пак. Имаше ред. И сега какво? Спряха ли да убиват, да продават дрога? Мазния работеше за тебе. Това не е тайна за никого. Работише. След това започна да работи за твоя анонимен свидетел. Кой има срещу мен? Подхвърлен диск и голодав свидетел. Говореше така и като те арестувах. Играта още не е свършила. Да. Но сега съм с белите фигури и планът ти няма да проработи. Плановете ги правят дребните играчи. Гросмайстор направо сяда и те размазва. Тоджаров, на бито поле не можеш да правиш рокада. Това беше. Направо не мога да повярвам кога мина това време. Така си остаряхме, Марго. Говори за себе си. Аз съм абитюрентка. Абе, Емил, защо го няма? Защото спасява света от лошите. Колеги, готови ли сте? Въведете ги. Това е Мартин Христов. Нали точно него видя на местопрестъплението? Видях Марто боксерчето от Надежда. А това е Мартин Христов от Люлин. Познавам го много добре. Боксерчето от Надежда го убиха преди 2 седмици. Иначе щяхме да го извикаме. Убиецът на Миронов не е тук. Как убеди Нешев? Колега, от утре си свободен. Колега? Вече няма терен между нас. Това ли ти беше решението? Нещо ще ни е само от полза. От каква? Ще му метна 10 хилки и ще ме зароват на Витоша. Колега, айде малко по-спокойно. Не съм ти никакъв колега, бе! Христов! Нешев те разработва от 3 месеца. А още съм син от разработките му. Да, може и да пипа твърдо, но и на наша страна. С Нешев в отбора има много повече възможности. Отнема и 20 години, за да тикна Джаро само в ареста. Колко мислиш, че ще ми трябва, за да го вкарам в затвора? Стая на Валица. Още 20. Христов, аз ти пазя гърба. Може да ми имаш пълно доверие. Генерал 25 е чак другата седмица. Да няма военно положение. Антонов, заповядай. И аз се радвам да те видя.
Да не променяме пак процентите. Мислиш, че си сериозен бизнесмен, но това, което правиш, ме притеснява. Такъв е бизнеса, не продаваме карамфили. Създаде си достатъчно врагове. Трябва да успокоиш топката. Малко ми е късно за уроци по футбол. А на 25 всичко ще е наред. Не говоря за пари. Но ако продължаваш така, не аз. Господ не може да те опази. Сори. Баща ми. Ти пак ли спиш на дивана? Съжалявам, не успях. Как беше? Супер яко. Какво става, бе? О, мадър. Зори изкара къла. Елена, какво си се направила? Много си е добре. Снощи по новините не съобщиха да е арестуван опасен престъпник. Айде от сутринта да почва. На първия учебен ден сама. На последния пак. Хайде да видим за сватбата как ще е. Шо, кой се жени? Аз съм се примирила, но нали Зори те интересуваше. Имах важно разпознаване, затова не успях. От тия разпознавания скоро няма да си познаеш семейството. Семейството, нали за семейството го правя? Ясно. Май и вие не сте си доспали. Семейство. Това отдавна вече не е семейство. Точно ти за семейство не дай да ми говориш. Покана ли чакаш? Убийците нещо много бързо излизат. Имам добър адвокат. Адвоката от Джаро, заплатата от полицията. Не те разбирам. Нормално. От тъпа кука. Колко пъти да ти повтарям, че не съм ченге? Много хора умряха заради тебе, буклук. Но поне ни отърва от Джаро. Бързо забраш кой ни спя на сота. И стареца ли умря при кражбата заради мене? Марлю, ти мене предател, няма да ми изкараш. Певеца вика дръжте певеца. Не ми се мотай в краката да не те смачкам. Айде, заспал. Дами и господа, добре дошли на най-невероятното, уникалното и неповторимото състезание Gotham Grand Prix! Ще станете свидетели на едно кърваво състезание, в което победителят ще бъде само един.
затворени, залозите са събрани. В първи коридор. Атаро! Във втори Росинан! И в трети коридор двукратният шампион Черният Трето! Готови ли сте за начало? 3, 2, 1, Изтървахме коня! Не са ли малко, бе? Букмекъра също има дел. Не е ли много дебеличък този отдял? Аз ще го свинята просто. Ники. Тишка. И за мен е Колев. Само толкова ли? Брато ме дразни, нали видя, че свинята ни преба? Доволно. Ще има за лавката. Да. Ако не си доволен, поръчи си адвокат. Аз си видим по-ще нещо ме натегне. Пистите нещо ми намерисат. Да не си ги напръскал. Според мен ти мириш. Искаш да те парфюмирам. Ти машини, т.е. кой се е балаш, бе? Това за дезинфекция става ли, бе? Защо си лош, бе? Защо си лош, бе? Защо си лош, а? Да, бе. Случайно да си ти казвам, че в кафе е хубаво да има кой да ти пази до пар, да? Ще мине. Следващия път ще бъда много по-точен. Фу, да ти еба майката. Да беше сложил една кружка в коридора. Рядко ми идват гости. И на свиждане не ти идваха по-често. Твой човек свърши добра работа. Казах ти, че е надежден. И ти имаш възможност за изява. Имаш задача. Какво трябва да направя?
Атентат срещу Андонов. Да. Джаро чака да му върна услугата, срещу която ме извади. Много добре знаеш, че не излезе за това. Ако не го направя, Джаро ще се усъмни. Работата ти е да ловиш престъпниците, не да ги убиваш. Какво предлагаш да направя? Кажи на Джаро, че трябва да изчака. Ще измислим нещо. Джаро няма да чака. Ще го поръча на друг. Браво. Аз няма при кого да се побера, а ти си още тук. Довършвам рапорта по случая с Мазния. Ти не разбра ли, че работата не е най-важното? Джаро иска Мартин да убие Иво. Добре. Един буклук по-малко. Не, шеф. Това все едно не съм го чул. Между другото. За престъпния свят ти си подкопнал ченге. Ти е баваш с мен? Не. Пред Джаро. Ти си алибито за излизането на Мартин. Но само Мартин и аз знаем, че не си ги взел. Джаро ти е дал пари на теб, които всъщност били за мен. Радвам се, че най-после ще работим като екип. И колко пари съм взел? Мамо, ще си проверя почтата. Какво е това? Апартаменти под наем. Не съм на 12. Ще го напуснеш ли? Не знам. Това, че работи толкова много, изобщо не означава, че не ни обича. Не предполагах, че точно това, което толкова харесвах в него, някога ще ни раздели. Обади му се. Заряда? Не е за сплашване, за убиване. Както поиска. Мерси. Чакай. Забрави най-важното. Що го мъкнеш това? Нали искаш да ти донеса снимки? Не искам снимки, искам да се прибера от дома. Сигурно са децата на съседите. Виж какво умно дете беше. Виж, баща ти се гордееше с теб. Какво се въртиш? Проблеми ли имаш? Нищо няма. Лъжеш.
Ако нямаш проблеми, що ме държиш тук? Старая се, нищо не ти липсва, не е ли така? Не мога повече. Не мога повече. Не мога. Ще потърпиш още малко. Заминавам за 2 седмици, след това ще решим. Ти лути си, бе! Не съм идиот. Гръмнах колата по-рано. Разбрахме се да изчакаш. Колко пъти да ти повтарям? Твоите методи вече не работят. Можеш ли да убиеш човек? Не ще знае, не мога да те прикривам. Не трябваше да му казваш! Следващия път, като направиш такава простотия, лично ще те арестувам. Може да са люленците или хората на Мазния. Люленците са мишки, а хора на Мазния вече няма. Мето и гущера не ми се вярва. Знам кой е. Той е само поръчител. Глей Сапич, има лесен и труден вариант. Ти кой си избираш? Не си спомням да съм го виждал. Я пак! Чакай малко. Искаше само да му направи. Стара ръчичка щеш да убиш грешния човек. Разбрали, бе! Всички около мен са некадърници. Как може? Всички! Иво се е измъкнал за 2 секунди. Как е могъл да го направи толкова глупо? Не знам. Ти поиска той да го направи. Самураите имат един израз – да освободиш 4 ръце. Източната философия не ми е сила. Това означава да промениш първоначалните си намерения и да победиш противника по съвсем друг начин. Съвсем не очаквам за него. Но преди това искам да ми освободиш тези 2 ръце. Спокойно. Единият съдия вече е уреден. И викай спокойно. Иво сигурно вече се е досетило откъде ме е дошло. Не вярвам да ми изпрати цветя. Слушай ме внимателно. Намирате го, оня, хващате го и ми го водите жив. Повтарям, жив. Остава.
сложим ли нов капан? Нищо не прави да се. Някакъв проблем ли има, шефе? Ало. Добър ден. Обаждам се, за да потвърдя резервацията ви. Президентският апартамент е готов да ви посрещне. С яхтата, какво става? На ваше разположение място номер 3 на марината, точно пред хотела. Карай към вас. Окей. Какво стана? Хората на Иво ме преследвах. Едва се измъкнах. За да си късмет. Иво става прекалено голям. Някой трябва да го спре. Нещо конкретно ли предлагаш? Убийството на Мазния, атаката срещу мене. Със сигурност следващия е Джаро. Шахматиста, имаш компания. Приятно ми. Yeah, all you gotta do is go out, make some green, boy. Hey, 'cause it's all about the money. За вечера всичко окей ли е? Едно двойно. Самия Иван Данов. Андонов, научи ли танците, братле?